заради висшата ценност на неговата личност и за запазване на неговия живот, а не от мекошавост или от превратно желание за аскетическо умъртвяване на волята за живот. Вследствие на това, само из любовта към ближните може да извира нравствено чисто и възвишено състрадание. Следователно, очевидно е, че християнската любов към ближните, като не е тъждествена състраданието, не носи и неговите едностранчивости и неговите слабости. То състраданието е само един момент, една страна от всеобхватната пълнота на християнската любов към ближните, която е насочена не едностранно към страдащите, а към всички хора, стремейки се да съдейства на всяка личност да постигне пълно развитие и пълно себе осъществяване. Ние, казва Блажени Августин, не желаем да има бедност, за да можем да извършваме дела на милосърдие. Ти даваш на гладен хляб, по-добре обаче би било да няма гладуващи и да няма нужда никому да даваш. Ти обличаш гол, дано всички да имат дрехи и да не съществува такава нужда. Ти погребваш покойник, дано най-после дойде онзи живот, където никой не умира. Ти помиряваш каращи се, дано настане най-сетне онзи вечен мир на небесният Йерусалим, където не ще има никакъв раздор. Всички тези длъжности произлизат поради необходимост. Отстрани бедствията и делата на милосърдието ще престанат, ще се изгаси листова обаче и огънят на любовта. Ти обикваш по-чист и щастлив човек, комуто не можеш да дадеш нищо. По-чиста ще бъде такава любов и много по-сърдечна, понеже ако на беден правиш добро, ти може би желаеш да се издигнеш над него, а защо не и да го подчиниш на себе си. Желай той да бъде като теб, за да сте и двамата потоня, комуто нищо не можете да дадете. По мотив, християнската любов към ближните е безкористна. Тя е с положителна насоченост към личността на ближния и търси доброто му заради самият него и заради Бога, и затова е готова да прави и своите жертви. Според израза на свети апостол Павел, християнската любов не диви своето. Първо послание до Коринтяни, 13 глава, 5 стих. Християнинът се приканва да не търси своята полза, а ползата на другия. Отново Първо Коринтяни, 10 глава, 24 стих. Безкористието е едно от свойствата на християнската любов към ближните, но и с него не се изчерпва нейната етическа характеристика. По психичността си, структурата на християнската любов към ближните е неизменна. Вярващият всякога обича своя ближен с еднаква топлота, с еднаква доброжелателност и с еднаква сила. Тя не се повлиява от никакви външни негативни фактори, а по своята трайност християнската любов към ближните е постоянна, а свети апостол Павел изтъква, че тя никога не отпада. Първо Коринтяни, 13 глава, 8 стих. Това ще рече, че в нея не са възможни никакви колебания. Както в вярата, така и в любовта на християнина могат да се появят смущения и да настъпят периоди на приливи и отливи. Но когато се подхранва от вечните благодатни извори, християнската любов се умява да стои на нужната висота и да пребъдва постоянно. Тази страна на любовта прекрасно е изобразена от свети Григорий Богослов, който пише: с любовта става едно от трите. Тя или пребивавайки в сърцето е постоянна,
или разколебавайки се, се възстановява, или отдалечавайки се, се възвръща. Тя прилича на растенията, които, ако на сила бъдат прегънати с ръка и после оставени на свобода, пак отново ще се изправят. С това те проявяват присъщото си свойство. Чрез насилие могат да бъдат прегънати, но не и поправени. По сила, християнската любов към ближните е самоотвержена. Тя не се спира пред никакво препятствие, превъзмогва всякакво затруднение за постигане на възвишените си цели, принася всяка жертва. Свети Климент Римски, папа Римски, пише: всички, които се ръководят живота си от обич, предпочитат да попаднат те лично в мъки, отколкото ближните им, да бъдат те лично осъдени, отколкото предаденото нам добро и справедливо съгласие. Самоотвержеността на християнската любов към ближните достига до самопожертване, чрез което се издига на най-голямата нравствена висота. Никой няма любов по-голяма от тая да положи душата си за своите приятели. Йоанна 15 глава 13 стих. Ценният земен живот на Исуса Христа е бил саможертвено служение на всички и се увенчал с голгофската саможертва за изкуплението и спасението отново на човешкия род. В лицето на Богочовека любовта познахме по това, че той положи за нас душата си. Първо съборно послание на Свети Евангелист Йоанна, 3 глава 16 стих. От тук следва с логическа необходимост етическият извод. И ние сме длъжни да полагаме душите си за братята. Отново 1 Йоанна, 3 глава, 16 стих. Саможертвеността на християнската любов към ближните не знае абсолютно никакъв предел. За постигналите съвършенство, пише свети Исак Сирин, признакът е този: ако 10 пъти бъдат предавани на изгаряне за обичта им към ближните, те пак не престават да ги обичат. А блажен Августин изживявал страшни мъки за спасението на братята си. Неговата съвест не му давала покой при мисълта, че той може да се спаси, без да е постигнал спасение и за тях. В една своя проповед той заявява: братя мои, не искам да се спася без вас. Означение също да отбележим, че християнската любов към ближните извършва всеки труден подвиг и принася всяка жертва не с отекчение и скръп, а на драго сърце и с радост. Такъв е законът на любовта, пише свети Йоан Златоуст. Обичащите считат щастието за себе си, когато страдат за обичаните. Посочените свойства достатъчно свидетелствуват, че християнската любов към ближните не представлява никакво чисто душевно настроение или субективно емоционално състояние, нито пък някаква съзерцателна насоченост на духа, при която човек остава повече или по-малко пасивен. Християнската любов е активна сила, която подтиква към дейност и иска да се отлее в дела. Следователно, тя е деятелна. Свети апостол и евангелист Йоан Богослов в своето първо съборно послание, 3 глава, 18 стих, обещава: нека любим не с думи или с език, а с дела и истина. Блажен Августин пък ни получава: любовта, казва той, е превъзходна дума, но още по-превъзходно дело. А според свети Йоан Златоуст, любовта се заключава не в празни думи и не в обикновени приветствия, но в проявяване и извършване на дела. В същия дух се изказва
и немският поет Гьоте в следният прекрасен стих: само делото доказва силата на любовта. Като се говори за дейният характер на християнската любов към ближните, не бива да се остава с впечатление, че външните дела са нейната основна проява. Ако делата не са проникнати от сърдечна топлота, тези дела не притежават и нравствена ценност. Премъдрият Исуса, син Сираков, съветва: синко, кога вършиш добро, недей на тяква и при всеки подарък не оскърбявай с думи. Глупавият немилосърдно укорява и подаяние от неблагоразположен очи и слушава. Глава 18, 15 и 18 стихове. Затова понякога благата дума е по-уместна от благодеянието, извършено неохотно и с натякване. За горното отново цитираме Исус син Сираков, който казва: роса не разхлажда ли жега, тъй дума е по-добро, нежели даяние. Затова думата не стои ли по-високо от добродаяние, а от добродетелен човек има и едното, и другото. Глава 18, 16 и 17 стих. Нравствената чистота и възвишеност, всеобемният обсег и саможертвената сила на християнската любов към ближните свидетелствуват, че нейното придобиване и проявяване не са възможни само чрез естествените духовно-нравствени сили на човека. Като добродетел, християнската любов към ближните без друго се изгражда върху естествени духовно-нравствени основи, но тя може да се породи, да процъфтява и да постига съвършенство единствено чрез благодатните дарове на Светия Дух. Естествените основи на християнската любов към ближните са посочени ясно от Исуса Христа, когато казва, че човек трябва да обича ближния си като себе си. Матея 19 глава 19 стих, отново Матея 22 глава 39 стих, Свети Евангелист Марко 12 глава 31 стих и отново 10 глава 27 стих. Както човек непосредствено чувства и съзнава ценността на собствената си личност и обича себе си, така осъзнава, че и другите хора притежават лично достоинство. Това не само го предразполага, но нравствено го задължава да ги цени, уважава и обича. Свети Йоан Златоуст получава: какво по-лесно има от това да ненавиждаш? Това е тежко и придружено с безпокойство, а да обичаш, това е лесно и удобно. Вследствие на грехопадението, естественото предразположение на човека да обича ближните си ослабнало и изпълнението на първоначалната стара заповед за братска обич към всички хора станало трудно за изнемощялата съвест и воля. И след грехопадението всеки човек чувствал някакво влечение за общение с себеподобните си и за обич към тях. Това влечение обаче почти винаги попадало под влиянието на себелюбието. Вследствие на това, тогава човек обичал ближния си не заради самият него, а заради себе си, т.е. доколкото той можел да извлече някаква лична изгода за себе си. Самопонятно е, че такава любов не е истинска. Бог Слово, между другото, се въплатил и живял между нас като човек, за да ни научи и да ни даде сили да обичаме своя ближен. Исус Христос известил на света своята нова заповед за любовта, за чието критерий и образец служи неговата всеотдайна и саможертвена божествена обич. Чрез естествената си любов човек обикновено обича ближния си като себе си,
Християнинът обаче е призван към нещо много по-висше, към подвига на божествената любов. Той трябва да обича своя ближен повече и от самият себе си. Господ Исус Христос, бидейки богат, обедня заради нас, та да се обогатим ние чрез Неговата бедност. Второ послание до Коринтяни, 8 глава, 9 стих. В ранните християнски литературни паметници, говорим за учението на 12-те апостоли, наречено Дидахи, и посланието на свети апостол Варнава, се изисква: обичай ближния си повече, отколкото собствената си душа. Очевидно е, че за издигане до такава възвишена и саможертвена обич към ближните, човек се нуждае и от Божията помощ. Християнската любов, човек трябва да надмогне себе си, да победи себе си, да се отрече от себе си, да отхвърли себе си, всеотдайно и саможертвено да служи на своя ближен. За един такъв подвиг немощните духовно-нравствени сили на човека реално не достигат. Затова в богооткровените първо извори е посочено, че християнската любов към ближните е Божий благодатен дар. Както като етическа норма, тя е нова заповед, така и като нравствено постижение, тя се постига чрез Божието благодатно съдействие. В своето първо съборно послание, глава 4, стих 7, свети апостол и евангелист Йоан говори: Възлюблени, нека любим един другиго, защото любовта е от Бога, и всякой, който люби, е роден от Бога и познава Бога. А в своето послание до Галатияни, 5 глава, 22 стих, светия апостол Павел сочи, че първият плод на духа е любовта. А в второто му послание до Тимотея, 1 глава, 7 стих, че той плодът се дава от Бога. След като човек очисти душата си с послушание на истината, чрез духа на нелицемерното братолюбие, той може постоянно да обича ближните си от чисто сърце. Първо съборно послание на свети апостол Петър, 1 глава, 22 стих. Твоята любов без помощ отгоре, говори свети Йоан Златоуст, е нищо. Следователно, християнската любов към ближния е от Бога, тя е Божий благодатен дар. Човек получава този дар, когато чрез своята религиозна и нравствена заложба се обърне към Бога и го пожелае с цялата си душа. Поради това, християнската любов е не само Божий дар, но и добродетел. Според вярата и ревността ни, Бог приумножава любовта ни един към друг и към всички. Първо послание до Солуняни, 3 глава, 12 стих. Свети Йоан Златоуст пише: не е казано просто да обичаме, но и да се стремим към любовта, т.е. трябва да употребяваме усилия за нейното постигане. Любовта бързо изчезва, скоро ни напуска. Тя среща толкова много пречки в този живот. Ако се стремим към нея, тя няма тъй бързо да ни остави и ние скоро ще я привлечем към себе си. Този голям отец и учител на църквата разглежда любовта като Божий дар. Тоест, разглежда я както като Божий дар, така и като основна заповед, която отправя към човека изисквания за пряко изпълнение. Любовта е добродетел, която зависи и от човешкото усърдие. Ето защо изпълнението на заповедта за обич към врага оказва голяма помощ на християнина. Тя ще му послужи като откуп за греховете му в страшния ден на съда. Чрез своите благодеяния на врага си, говори свети Йоан Златоуст, ти можеш да си отвориш вратата на дръзновението пред Бога и да постигнеш опрощаване на греховете си.
В следващите страници ще се опитаме в кратце да засегнем възраженията срещу християнската любов към ближните. Първо, възразява се, че любовта е чувство, което възниква спонтанно. Следователно, тя не може да бъде заповядана, да бъде въздигната в морален императив и в норма на поведение. Имануел Кант, роден в град Кёнигсберг, днес Калининград, в 1724 година. Знаете, че Кант има много творения, но основното му философско творение е критика на чистия разум. Имануел Кант заявява категорично: любовта към хората като склонност не може да бъде заповядана, понеже не е във властта на никой човек да обича някого само по заповед. Като просто чувство, любовта наистина не може да бъде предмет на заповед. Тя основателно се смята за свободно чувство. Любовта се поражда спонтанно, възниква непосредствено и непроизволно, като резултат от редица черти и качества, които дадено лице притежава. Тук искането и дългът не играят абсолютно никаква роля. Напротив, в тяхната намеса покварява свободният изблик и полет на чувството, дори възпрепятства неговото възникване и проява. Освен това, казва Кант, хората, които ни заобикалят, не винаги са приятни и симпатични, било поради характер и черти, постъпки и вярвания и убеждения, неща, които ние не споделяме, било поради техни физически недостатъци и обноски, които ни дразнят и отблъскват. Тези естествени дадености спрямо човека, според друг един философ Фридрих Ницше, правят заповедта за обич спрямо ближния абсурдна и неизпълнима. Чрез устата на своята Заратустра този философ съветва последователите си да не понасят ближния, а да бягат от него, да не го обичат, а цялата си любов да насочват към далечният, бъдещия човек, в чийто образ се влагат идеални черти и качества. Според поддръжниците на тази теза, не любов, а неприязън предизвиква в нас ближния. При анализа на това възражение и на тези възражения, посочените по-горе философи, потребно е на първо място да се изтъкне, че любовта като основно начало на нравствеността не е просто чувство, а дълбоко почувствана нравствена потребност и морално изискване, в което се разкрива и осъществява духовната същина на човека като нравствена личност. Поради тази структура на любовта като основно начало на нравствеността, тя е свободна от капризите на повърхностните и мимолетните емоции. Любовта не само като чувство, но и като морално изискване наистина не може да бъде предмет на пряка заповед, която подчинява външно волята, задължава я автоматично и налага отвън определен начин на постъпване. Тя необходимо е свободна проява на човешката личност и само като такава може да отговаря на високото си морално съдържание и да запазва нравственият си характер. Все пак, като морално изискване, което се основава върху достоинството на всяка човешка личност и чрез чието изпълнение човек разкрива и осъществява себе си като нравствено същество, любовта съдържа в себе си един момент на задължение, което, разбира се, е морално, чрез което влиза в състава на нравственият дълг. Колкото и да е евидентно, постоянно, моралното съдържание на любовта и колкото и да е дълбоко мотивирана основаващата се върху нейна валидност,
Тя никога не се налага на волята с външна принуда и не обославя детерминирано, т.е. ограничено поведение. Като изискване на нравствения закон, любовта естествено може да вземе формата на заповед, както и е наречено от Спасителя в Евангелието по Йоанна 13 и 15 глави. Но това всъщност не е юридическа разпоредителна или още по-малко полицейска заповед, а нравствена повеля или морален императив, който поради ценното си съдържание изисква настоятелно, но не налага външно и още по-малко принуждава безусловно. Изискването за обич към ближните е отправено към съзнанието и волята на човека за свободно възприемане и осъществяване отношенията между хората. В емпиричния, т.е. в сетивния образ и характер на този или на онзи човек, наистина може да има черти или свойства, начини на постъпване и прояви, които предизвикват неприятно впечатление и дразнят, дори отблъскват и отечагват естественото чувство в човека. Обаче любовта, като насочена към есенциалното ядро на всяка личност, към нейния интелигентен, разсъдъчен характер, към нейното ненакърнено и ненакърнимо в онтологичната дълбочина достоинство и висше призвание, не се препъва в тези отрицателни качества и прояви, а напротив, още повече се активира от тях, за да помогне на нуждаещият се брат да го повдигне от падението му, да възстанови Божият и човешкият образ в него и сияйната му чистота, и да го насочи по пътя на възхода и на своето лично усъвършенстване. Любовта повече от всяка друга добродетел знае,